Здравейте, аз съм Михаил Николов и съм част от екипа, разработил електронен дневник за училищата. В поредица от видеа ще ви запознаем с основните функции на системата, като преминем през различни сценарии за нейното ползване. В текущата презентация ще разгледаме стъпките, през които най-често преминават учителите при ежедневната си работа с системата, а именно въвеждане на оценки, отсъствие и друга информация по време на час. Първо няколко думи за самата система, какво представлява тя. Електронният дневник, който сме разработили, е онлайн платформа, т.е. като всеки един сайт в интернет, социална мрежа или платформа за мейли, той е достъпен през интернет адрес, който се зарежда в браузъра на съответното устройство. В случая имаме една демо версия, на която с тестови данни ще работим и ще минаваме през различните стъпки, за които стана дума по-малко. Първото нещо, което виждаме при зареждането на адреса на електронния дневник за конкретно училище, е прозореца за влизане, за вход в системата, която изисква потребителско име и парола. Всички участници в системата получават такива потребителски имена и пароли, за да могат да влизат в нея. Достъпът до системата е сравнително затворен, в смисъл, че не всеки може да се регистрира и да влезе, за да има достъп до информацията за дадено училище. В случая ние ще влезем с потребителски профил на учител, за да разгледаме въпросните стъпки. Въвеждаме потребителското име и паролата, след което влизаме в самата система. Електронният дневник разпознава, че текущия потребител е оторизиран да влезе и че той е учител, следствие на което зарежда неговата начална страница, а тя е именно неговото седмично разписание. Няколко думи за това какво виждаме на тази страница. Вляво има навигационно меню с основните функции, които са достъпни за конкретния потребител. В случая виждаме, че имаме меню дневник, което има функции, за които ще стане дума по-късно. Имаме и меню за класен ръководител, функциите на който ще разгледаме също по-късно. За целите на презентацията се интересуваме само от това какво виждаме в седмичното разписание на учителя, а именно неговите часове през текущата седмица. Можем да работим и извън тази седмица, например да въвеждаме данни за предходни часове от предходната седмица, като тази функционалност е достъпна от полето за избор на дата. В случай оставаме в текущата седмица и следващата стъпка, която трябва да направим, е просто да изберем час от седмичното разписание. Нека да изберем този час понеделник и се зарежда втората най-важна страница за текущата презентация, а именно учителския бележник за конкретния час. На нея може да се види на първо време най-големия панел с списъка с учениците в този час. И тук има друга информация, през която ще минем след като поговорим малко за учениците от конкретния клас. Първото нещо, което можем да направим и което обикновено се прави, е да се маркират отсъстващите. За даден ученик можем да го маркираме веднъж като отсъстващ. Ако ученикът е закъснял, можем да кликнем още веднъж върху този бутон, при което отсъствието става закъснение. И ако случайно сме направили грешка, можем да кликнем трети път, при което отсъствието изчезва. По този начин много лесно, само с няколко клика или с тапвания върху дисплея на таблет или телефон, можем да маркираме отсъствията за часа, след което можем да се насочим към въвеждане на оценките на даден ученик по време на този час. В случая работим в контекста на втори срок. Можем да виждаме оценките от първия срок, но нямаме възможност да добавяме оценки тук. За сметка на това в текущия втори срок имаме падащо меню с оценката, с стойността на оценката, която искаме да въведем. Можем да изберем стойността
и можем да изберем и типа на оценката, след което просто маркираме записване оценката, като натиснем бутона запиши и оценката влиза в дневника и е в същото време достъпна веднага и за електронния бележник на ученика. Вижда се, до самата оценка има едно малко хиксче, което дава възможност, ако отново сме направили някаква грешка, веднага да изтрием оценката. Ето по този начин, като можем да въведем наново новата стойност, примерно, или новия тип оценка. Също нещо можем да го направим за всеки един ученик от списъка с ученици в този клас. Можем да ги коригираме. За всеки ученик можем да въвеждаме и забележка, ако искаме, при което по-голямата работа с дневника приключва до тук. Тези полета, за които стана дума по-рано, са за тема на урока. Тук можем да зададем тема на текущия час. Тази тема се отразява веднага и в бележниците на учениците, ако родителите искат да видят какъв материал е вземан по време на дадения час. И също така можем да въвеждаме и предстоящи събития по конкретния предмет. Например, можем да въведем домашна работа. Тази домашна работа можем да сложим дата, за която да бъде изпълнена, след което можем да въведем и текст описателен. Например, можем да въведем страницата и кои задачи искаме да бъдат за домашна работа, след което запазваме. Можем да коригираме отново, като изтрием това събитие. Можем да въведем и примерно предстояща контролна работа, отново за определена дата и отново текст, който да опише върху какво по-точно ще е контролното и така нататък. С тези три стъпки, влизане в системата, избор на час от учебното разписание и реалното въвеждане на информацията, се изчерпват основните дейности, които ще изпълняват учителите по време на работата си с електронния дневник.